разгара на летният сезон полицейското присъствие се засилва по всички основни пътища в страната. В рамките на деня за първи път и хеликоптер отследва пътя от и до морето. Като при засичане на агресивни шофьори или пък наличието на пътен инцидент, този екип сигнализира на пътните полицаи, които се намират на самото шосе. Съвместно с пътна полиция и дирекция КОС проверява автомобилите, но за оръжие и боеприпаси. А това са само част от масираните акции, които ще продължат в цялата страна няколко седмици. Подробностите в следващия репортаж. Проверките по пътните артерии се включват и служители на дирекция КОС. Те ще търсят незаконни оръжия и боеприпаси в автомобилите. Всеки ден на различните територии на областните дирекции ще се правят операции в зависимост от анализа на всяка една дирекция, кой проблем е най-належащ да се контролира. Като бъдат спряни автомобилите, освен всичките традиционни документни проверки и проверка за наличието на алкохол или наркотични вещества, ако се усъмняват, ще извършват и проверка служителите на КОС за наличие на оръжие или боеприпаси. А при тази акция, освен патрули на пътна полиция, се включва и хеликоптер. Вертолетът на гранична полиция ще засича опасни шофьори или евентуални произшествия. Всяка година летните месеци са с процентно повече 10% най-малко, повече пътно-транспортни инциденти с загинали и ранени. И заради това ще кръжи над основните пътни артерии и, както ви казах, ще наблюдава трафика. Също така ще бъде полезен, когато има пътно-транспортно произшествие на автомагистралата и на главния път, при което може да се образува задръстване и тапа. Колегите отгоре ще наблюдават това нещо и ще сезират пътните полицаи и с екипи ще отклониме движението в обходни маршрути. Ще прецениме колко е полезно и каква ще ефективността и ще предполагаме, че ще има и други подобни операции. По време на акциите срещу нарушители близо 200 мобилни и стационарни камери ще снимат трафика към и от морето. Ще има и скрити полицаи, които ще са в цивилни коли. Те няма да спират, а само ще подават информация на колегите си в патрулките. На пътуващите през страната чужденци ще се раздават листовки на границата. В тях има информация за правилата за движение по пътищата у нас. А в обсега на полицаите, освен нарушителите на правилата по пътя, са и шофьорите, употребили алкохол или наркотици. Стотици камери заснемат и тези, които се движат по-бързо от позволеното, като има и полицаи в цивилни автомобили, които също извършват своите проверки. От пътна полиция препоръчват на всички да карат внимателно и съобразено с обстановката в месеца, за който е характерно, че традиционно катастрофите у нас скачат с 10%. Толкова по темата от нас, колеги, към вас.